За любителите на рибните ястия, островите в моретата и океаните са същински рай. Водите наоколо бъкат от представители на ихтиофауната, микотели, черупчести и други морски дарове, за повечето от които дори не сме и чували. И съответно народите, обитаващи тези острови, приготвят широка гама от специалитети с дадените им от природата продукти. Прекрасен пример за това са Хавайските острови, където през 8 и 9 век се заселват полинезийци от Маркизските острови, отстоящи на 5500 км. До пристигането на европейците на Хаваите се развива самобитна култура, включваща и кулинарни специалитети. Един от най-известните от тях е поке. Казано накратко, това е сурова, нарязана на купчета риба, маринована и сервирана с бял рис. Ястието е богато на омега-3 мазнини, тъй като основата е риба, но също и на витамини и минерали, благодарение на съдържанието на различни видове зеленчуци и сусам. На хавайски думата поке означава да нарязваш нещо на парчета. В годините преди контакта с европейците, рибарите на Хаваите са взимали риба от близките до брега води и са я натърквали с прости морски съставки, като сол и водорасли. Осоляването се извършвало както за вкус, така и за консервиране на рибата. През 19 век все по-напреднали риболовни флотилии навлизат в Тихия океан, а на островите пристигат много японски работници. Благодарение на тези два фактора, преобладаващата риба, използвана за поке, вече не са крайбрежните видове, а дълбоководните, най-вече жълтопера риба тон. С японците и китайците на Хаваите навлизат и соевия сос и сусамовото масло, а чуждите моряци, които хвърлят котва в пристанищата, купуват от местните хора сол, а в замяна им предлагат уловената в океана сьомга. През 1778 година пристига английския мореплавател Джеймс Кук, който преди да бъде убит и изяден от местните, им оставя семена кромит. Няколко години по-късно испански изследователи донасят домати. Всички тези нови продукти променят оригиналното поке на коренното население. Доматите и лукът са сред най-популярните растителни добавки, редом с водораслите. А пък от разнообразието на животинския свят са включени скариди, октопод, сушено говеждо и сушена и осолена треска по португалски. Според експерти по история на храните, сегашната форма на поке става популярна около 1970 година. В началото на 90-те група местни готвачи започват да налагат различен хавайски фюжън стил, който се основава на местни съставки и смесване на етнически кулинарни влияния. През 1992 стартира ежегоден фестивал на поке, който включва конкурс за рецепти за професионални готвачи и любители. С награден фонд от $15 000, доста пари по това време, това състезание привлича все по-изобретателни майстори, които предлагат много нови комбинации от вкусове. Благодарение на тях уличната храна, каквато е била купичката с поке до тогава, се превръща в изискан продукт, сервиран и в най-реномираните ресторанти. В днешно време купичка поке може да намерите навсякъде на Хаваите, а и на все повече места по света. Най-напред в континенталната част на Съединените щати, разбира се, а напоследък и в Европа и дори в България. Обилната порция рис, която е в основата, превръща поке от лека закуска в пълноценно ястие, но има ключови разлики между островните и континенталните версии. Първо, на Хаваите поке се маринова в дресинга си, дори само за 15 минути, за да позволи на пресните морски дарове да поемат вкусовете. И второ, в хавайските варианти никога няма да намерите киноа, пиле, ювка от тиквички, карфьол, царевица, къдраво зеле, бамбукови стръкове, манго, резени портокал, бадеми, които пишман майстори добавят на континентите. Благодарение на произхода си от тропическите брегове на Хаваите, купичките поке са основна част от ежедневния начин на живот и кухнята, които виждаме днес на островите. Местните сервират храната навсякъде. От концерти на открито и спортни състезания до официални събития като луксозни сватби и събирания. От скромното си начало като рибарска закуска до еволюцията си в голяма глобална сензация,
Купата Поке въплъщава същността на фюжън кухнята чрез смесване на традиционни хавайски вкусове и техники за приготвяне на храна с съвременни кулинарни технологии и хранителни предпочитания, позволявайки на всеки да й се наслаждава по всякакъв начин.